така, фрагмент от програма или иначе казано сухо стартиране на стек. Така, условието е как ще се измени резултата на числата, ако ги минем през тази програма. Започваме въвеждането. Ето тук въвеждаме n и x. Те са съответно 8 и 5, защото така сме ги правили по упражнения, значи оттам ще ги вземем, защото те реално не са зададени на друго място отделно. Значи ги вземаме по реда на въвеждането. След това въвеждаме с този цикъл, който се повтаря 8 пъти заради n. Въвеждаме y в стек A. Съответните числа са ето и тези. Направо си ги копирам тук. След това логическия оператор if, който сортира y-ците, които са по-големи от 5 и ги въвежда във втория стек. И нека да го направим сега ръчно. Значи, кои числа са по-големи от x. 3 не е по-голямо, значи остава 7. Се въвежда 4 не е по-голямо, 2 не е по-голямо, 6 е по-голямо, 8 е по-голямо, 3 не е по-голямо и 5 не е по-голямо. Това е изпълнението до този момент. На следващия момент в двата стека въвеждаме стойността на хикс, която е 5, значи слагаме в края ето 5 и тук 5. След това имаме цикъл, който въвежда, т.е. извежда тук вече с функцията pop, извежда елементите на стек B, които са равни на 5 в случая. Те ще са, значи за B ще е само веднъж, т.е. на този момент брояча значи е тук, ще изведе единица, защото само веднъж ще е намерил 5 като стоеност и ще изведе самата стоеност. Ще изведе тук самата стоеност за хикс, ще изведе 5, един път. На следващия цикъл същото правим с A. Тук M този път ще е 2 пъти, защото петицата се среща 2 пъти в стек A. А пък хикса тук ще се отпечата 2 пъти. Един след друг. Значи тук хикса ще е 5, а пък тук хикса ще е само един път 5. И това е вече по условие 1, По условие 2 аналогично, само че с другите числа, Значи 10 ще ни е n ще ни е 10, а пък хикса ще ни е 6. И вече пак проиграваме кода. Този път ще се изпълни 10 пъти, тук ще въведем 10 стоености, ето ги 2, 4, 6, 8, 10. Слагаме ги тук в стека, след това пак си ги приравняваме с y тук. Y дали е по-голямо от 6, значи което е по-голямо от 6 се слага в стек B. Ето го 7, 9, 8 и пак 7. Така. 7, 9, 8, 7 е по-голямо от 6. Така. След това веждаме 6 в двата стека. 6, 6. Ето го. С тази команда. След това тук за стек B шестицата колко път се среща? Един път се среща шестицата. Ще се покаже само един път числото 6. Тук си остава единица. На следващото пак си остане
шестица, не виждам други шестици, значи пак ще си остане шестица, тук си остава единица. И нали това е за условието А и Б, а тук има още едно условие долу. Така, значи за опашката работата е следната. Тук са дадени, нали, стековете, това е как изглеждат вътре в паметта. Но ако искаме да ги извадим на конзолата, ще изглеждат по друг начин. Значи опашката, ако е, нали, B е опашка, в паметта ще е по същия начин. И тук ще е по същия начин. Вече при самото извеждане, ако, нали, имаме Cout там. Нали, Cout е, ги извеждаме, тогава ще са при опашката ще си запазят този ред. Този ред на подреждане ще се запази. Защото опашката работи на метода First in, First out. Тоест, първото въведено е първото изведено. Тоест, 7 е първото въведено, то ще излезе първо. Докато при стека е на Last in, First out, което е, нали, последното въведено става първото. Тоест, ето го сега. При стека, като извеждаме с Cout, нали, ако го извеждаме с Cout, ще е 5, нали, 5, 8, 6, 7. Тук е по същия начин. Ще е Cout, нали, ще извежда, Cout ще извежда 6, 7, 8, 9, 7, нали, в обратен ред ще ги извежда. Тук съответно на опашката, нали, Cout, ако е, ще се извежда същото нещо, което е и в паметта, понеже така работят. Нали, това е за тия опашки.